Може да се стане това. Залата ли? Първи седмето, кажете си какви имена. Антонина Сергеева Чукова. Егине? 91, 06, 04, 6035. Гражданство? Жителство? Смолян. Имате ли някакви родствени отношения с подсъдими Иван Павлов? Не. Егине? 91, 04, 22, 6035. 38. Жителство? Гражданство? Имате ли някакви родствени отношения с подсъдими Иван Павлов? Съдът напомня отговорността ви по член 290. Пред съда сте длъжни да отговаряте само истината за лъжесвидетелство и защита, както от потвърждаване на неистина, така и затаяването на истината. Наказанието за това е лишаване от свобода до 5 години. Обещате ли да кажете истината? На свидетелите се обясняват правата му по член 121 и 122 от НПК. Имате право да служите с бележки, имате право на защита, на адвокатска защита, имате право да не давате обяснение на въпроси, които биха учили вас или ваши близки в извършване на престъпления. Разбрахте ли това си? Моля да излезне. Значи с Иван родителите ни са приятелски семейства. Почивали сме заедно, празнуваме заедно семейни празници. Тоест познавате го от много време? Да. Знаете ли дали той в момента има приятелка? Значи в момента, доколкото аз знам, няма, но преди имаше приятелка, Петя. Моля за тишина. Знаете ли колко сериозно беше връзката? Тя е дълго. Те ходиха 2 години, дългогодишна връзка. Иван влагаше много чувства, но доколкото до моята Възразявам това какво ще не се гледа. Моите наблюдения са, че Петя го използваш. Моля за тишина. Както материално подаръци. Да, значи Иван работеше лятото, за да може да й угоди, да й купува всичко. Материални подаръци мога да ви кажа, купуваше и бузи, телефон, мисля, че синджир с кръст и отделно гривни, пръстени. В момента казваш, че те вече нямат връзка. Да, няма. А знаеш ли кога се заради? Непосредствено след Нова година. Знаеш ли дали след това той е търсил и дали иска да се някакъв контакт с нея? Да, аз съм говорила с Иван, той се опитваше да се свърже с нея по всякакви начини, звънеше, искаше да се види, но тя измисляше причини, които се оправдаваше пред него, че не може да излезе. Знаеш ли за тяхна среща в края на януари и по-специално 25? Знам за тяхна среща, края на януари. Иван дойде в къщи някъде към 11 часа и ми разказа, че е искал да се види с нея. Тя е била в Авеню. Той искал да говори с нея, но тя не е пожелала. Тя също е била там с някаква нейна приятелка. Мисля, че Веска. Иван ми разказа, че
е помолил да говорят, но тя не е искала, започнала да го снима с телефона си и почнала да му се подиграва, като го обиждала. След това Иван се е тръгнал, те са тръгнали след него, като са продължавали да го снимат, да му се подиграват. Дори с много видни думи, дори му е казал, че не знае как е могла да ходи с такъв човек като него. Това Иван не е издържал и е искал да вземе телефона, за да изтрие клипчетата, които тя му е правила и снимки. Петя му казва съпротива при това. Когато Иван тръгва да вземе телефона, е тръгнала да вземе телефона, Петя го ударила с чантата, затова свидетелствам, че на Иван носа, когато дойде у нас, беше разкървавен. Иван е взел телефона и прие с кръстче, понеже той ги е подарил.